Добър вечер! Вие сте с новините на TVN. Аз съм Радина Костадинова. Ето по-важното от деня. Живеещите в блок Бачо Киров Русе с готовност за протест. Отбелязваме 120 години от рождението на Панчо Владигеров. Ева и Надежда от Добрич имат нужда от финансова помощ. Новият директор на спешна помощ в Русе, доктор Иванка Маринова, от днес официално е шеф на здравната служба. Тя бе избрана след конкурса от близо седмица. Срещу нея има протести от страна на служителите. Стигна се и до подаване на 50 предизвестия за напускане. Новият ръководител на спешна помощ в Русе е била посрещната спокойно от колектива тази сутрин. Сутринта ги събрах, с което си поговорихме за някои проблеми, които те искат да бъдат решени, и смятам, че ще намерим решение по въпросите. Бяха в добро настроение, спокойни. След краткия разговор, който имахме, продължиха работния си ден. Като основен и най-бързо належащ за решаване проблем, доктор Маринова определи. Основният проблем е преминаването на 7-часов работен ден. Значи, можем да започнем процедура с съответните инстанции за вземане на разрешение и най-вероятно преминаването на 7-дневния работен ден ще бъде реалност. Разпоредената проверка от Здравното министерство в спешна помощ не е притеснително за новата управа. Състоянието на центъра е много добро. Доколкото имам информация, нещата са правени по правилния начин. Проверките са просто да се изчистят някои обвинения, които изпратиха колегите до медиите за финансови злоупотреби, и смятам, че трябва да стартирам на чисто. От подадените около 50 заявления за напускане вече са оттеглени 8, коментира доктор Маринова. Но все пак има и служители в спешна помощ, които са решили да напуснат. Сигурно ще напусна. Въобще не си правя... Някои хора казаха, че това било спекулация от наша гледна точка, а може би за някои от колегите. Така при мен не важи. 716 лева ми е брутната заплата. Тук не е борбата за личности. Тук е борбата да няма злоупотреби в службата, за да може службата да се развива и пациентите да бъдат обслужени на едно по-добро ниво. Защо никой до сега не е съобщил за евентуални злоупотреби в спешна помощ? Ами защото нямахме смелостта да се обърнем към вас, към министерството. Очаква се следващата седмица да бъде изпратен специалист от Здравното министерство, когато започне работа по същинската част на одита на спешна помощ в Русе. Над 200 души готови за протест заради лошото състояние на блока, в който живеят. Става въпрос за семействата от блок Бачо Киров Русе. Ремонт там не е правен от поне 30 години, а проблемите им се задълбочават всеки ден. След сигнала на TVN ремонт ще има. Хората твърдят, че заради неправилната нивелация на паркинга пред двата входа се е образувала яма и при дъжд водата влиза в мазите. 86-та година живеем и в този блок. Не е правен никакъв ремонт. Минаха водопроводни, канализации, газ и всичко се разруши тотално в това. И вече виждате какво е. Денивелира се при дъждове, водата отива към хода и потъва в мазите. Това нарушава целостта на основите на блока. С години не е оправено така. А е на общината. Терена е на общината. Никого внимание не се обръща на тия проблеми на хората в Тори, мога да кажа, в нашия град. Вследствие на влагата, секциите на блока са се разцепили и едната страна потъва. Има щети и по апартаментите. Започват да се появяват пукнатини в апартаментите. Те с времето ще се увеличават. Това нещо е необитаем, този паркинг за мен. Той нито може да... Когато има вода, не може да слезеш от колата. Трябва да се бутуши. Ами всеки се спасява поединично, обикаля района, докато си намери място да паркира на стотици метра, особено когато е с чанти, не е много приятно. В годините многократно са пускани жалби към община Русе, но до момента отговор няма. И аз лично писах една жалба, и? Но никакъв отговор няма. Доколкото разбрах, някой е идвал да гледа дупките, но нищо повече не се случи. Следващата стъпка е излизане на
На Скобелев и Скобелев на булеварда. Иначе няма и да затваряне чути. Движението. Иначе няма да бъдем чути. Колко години стана? Колко години? След разговор на екипа ни с заместник кмета по устройство Димитър Наков, стана ясно, че ремонт на блока ще бъде направен. Причина за пропаданията, които се получават, по наши данни не би трябвало това да се дължи на подземна комуникация, така че сме дали нашето предложение към Общинско предприятие комунални дейности да извършат необходимия ремонт. В разговор с управителя на Общинското предприятие, което съм провел, сме се разбрали при възможност, след като се подобри климатичните условия, бъдат нормални за извършване на изкопни дейности и такива, които да не застрашат основите на конструкцията на блока, то това нещо да бъде изпълнено през тази година при възможност най-скоро. Ден след заснемането на материала от общината направиха първата стъпка. Запълниха неравностите по паркинга. Днес се навършват 120 години от рождението на именития български композитор Панчо Владигеров. Направил първите си музикални стъпки в Шумен, той оставя своя отпечатък и достойно присъствие в историята на града и културата на Шумен и България. Световният Панчо Владигеров и днес има достойни наследници – неговите внуци, близнаците Александър и Константин Владигерови. Трето поколение инструменталисти в България, те учат в музикалната академия, която носи името на дядо им, а после във Виена, където специализират джаз. Идеята е нашата музика, която ние в момента композираме, която е по в нашето време видяна и музиката, която дядо ми сме се учили, да направим един мост, да се опитаме да създадем нещо, което е нещо ново, по-слушаемо за новата публика. Братята търсят своите корени, като претворяват и модернизират модерният иначе Панчо Владигеров. Задача трудна дори за неговите наследници. Интерпретацията и това силно, невероятно, сега изключвам техническите и страхотни качества като пианист на дядо Панчо. Изключителен дух да претворява българското и фолклора. Едно е, че много ме зарежда и много, много силно ме също вдъхновява, но изключително да ви кажа, това е такъв виш професионализъм, такъв дух да може в днешно време аз да мога да го представя. За мен наистина е голяма смелост и голямо предизвикателство. Този професионализъм, който още от деца сме се учили, и тази отговорност към музиката, която той е имал, по някакъв начин успял чрез нашия... чрез поколенията и чрез майка ни, чрез баща ни да ни предаде, ние да успеем с това настроение и с тази любов и да успеем да по този начин ние да можем да свирим неговата музика. Също като своя дядо, братята Владигерови усещат Шумен близък, а публиката по думите им е най-топлата, зареждаща и сърдечна. Новините от света. Бившият министър на вътрешните работи на Македония Митко Чавков е задържан късно с нощи в следствения арест в Скопие, за да не избяга. Той е обвиняем по делото за опит за насилствена смяна на конституционния ред, като умишлено е допуснал нахлуване на тълпи в парламента на 27 април 2017 година по време на кървавия четвъртък. Тогава бяха пребити над 100 души, включително и сегашният премиер Зоран Заев. Според македонските медии, Чавков е искал да се укрие в Халкидики, където има вила. До вчера той бе на свобода срещу гаранция от 600 000 евро. След няколко дни се очаква Митко Чавков да получи и първата си ефективна присъда по това дело. Той бе сред най-приближените на избягалия в Унгария бивш премиер Никола Груевски. Припомняме, че Митко Чавков заемаше поста на вътрешен министър от май до ноември 2015 година и от май до септември през 2016 година. Британският парламент отхвърли сделката за Брекзит, договорена с Брюксел. Тереза Мей загуби вота с разлика от 149 гласа. За гласуваха 242 депутати, против 391. Късно тази вечер предстои ново гласуване по въпроса за излизане от Европейския съюз без сделка. При отрицателен вот британските депутати ще трябва да се произнесат утре по отлагането на Брекзит.
Европа е готова да даде отсрочка, но само ако Великобритания и отправи мотивирано предложение. Това решение трябва да бъде подкрепено единодушно от всички държави членки. Ева и Надежда от Добрич имат нужда от подкрепа, за да оцелеят. Дъщерята е прикована на легло след зверска катастрофа, в която загива баща й. Майката е оперирана от мозъчен кръвоизлив, получен в резултат на преживения стрес. Преди катастрофата, 13-годишната Ева свири на пияно, рисува, съчинява стихове и получава награди за таланта си. Преди катастрофата беше едно прекрасно дете. Учителката й твърди, че такова дете в училище е нямало. Даже спомена веднъж, че тя е вундеркинд и такива деца рядко се раждат. Преди дни Ева чества 21-ви рожден ден. От 7 години и половина момичето е обездвижено и не може да говори, въпреки множество мозъчни операции, край които се стопяват средствата от застраховката. Преди 3 години дарители събират средства за лечебно чудо в Истанбулска клиника. Но Ева тежи едва 27 кг и отказват да я оперират. До преди известно време много се надявах, че нещата ще се подобрят, че тя отново ще стане. Дори когато и казвах, че отново ще се движи, ще бяга, ще ходи на училище, ще кара колело, ще се разхождаме, очичките й светваха и тя се радваше. Ева има личен асистент, който се грижи по 4 часа за нея. В останалото време майката има нужда от допълнително съдействие. Често жените, които наема да се грижат за дъщеря й, се налага да оказват помощ и на нея, а средствата от дарителската кампания са на изчерпване. 2 години си я гледах, без да имам никакъв проблем, но нещата ми дойдоха в повече. Напрежението, мъката, безсънието и получих кръвоизлив мозъка, наложи се да ми оперират главата. Около 3000 лева месечно са необходими за издръжката на двете жени. По-голямата част от тях са за лекарства, които не се поемат от здравната каса. Всеки, който желая да помогне на двете жени, може да направи дарение по тяхната сметка. Продължаваме с едно доказателство, че доброто е сред нас. Момче, осиновено преди 24 години от американско семейство, се върна към корените си. Венци Нелсън е прекарал детството си в Дом Надежда, а днес е в Русе. Прибира се, за да направи дарение – електрическо пияно за децата, които все още не са открили своя дом. Вижте вдъхновяващата история на Венци, проследена от Америка до България и обратно. Венци израства в Дом Надежда, където идва днес, за да се върне към спомените от детството си. When I was 6 years old, I remember seeing the piano. You wanted to play piano? I wanted to play and I wasn't allowed. След 24 години прекарани в Америка, днес се връщам тук, мястото, на което мина моето детство. Спомням си входната врата, моята стая, леглото, в което спях. Помня вкуса на гроздята, което ядохме с приятелите ми. Но най-яркият спомен, който изниква в съзнанието ми, е когато исках да свира на пианото, а госпожите винаги ми се караха за това. Сега Венци работи на круизен кораб, където свири на пиано. Работата го събира с Ема, неговата приятелка, с която идва в родния Русе. Директорката на дома не забравя Венци. Тя пази негови снимки и спомени за отминалите години. Венци беше едно палво и хубаво момче. Имаше си своите дарби, беше музикално. По принцип при нас учителя по музика винаги е бил водещата фигура и всички деца се увличаха от музиката, защото бяхме преценили и така и от психологична гледна точка всичко, което минава през музиката, си остава трайно. Разакордираното пиано е повод Венци да купи ново от Америка. Самия той казва, че иска децата от дома да успеят да се докоснат до щастието, което носи музиката. Браво! Браво! Браво!
Още информация от Кристина Борисова и Уебзона. Поздравления! Вие попаднахте в Уебзона. Мястото, което ви потапя в дигиталния свят, за да научите любопитните новини от интернет. И нямаше да го има, ако не беше Тим Бърнърс-Ли. След вчерашния ден, когато глобалната мрежа стана на 30 години, от дигитална младост навлязохме в по-зряла възраст. И трябва да изграждаме по-отговорно бъдеще, както каза бащата на интернет. Хайде сега заедно да разгледаме какво предлага тази претворена в днешно време и наречена неясна, но вълнуваща идея в миналото – World Wide Web. За начало искам да ви споделя за съществуването на мобилно приложение, което изпитва китайците на тема комунизъм и личността на Си Цзинпин. То задължава хората да учат и отговарят на въпроси, свързани с партията и Си. Позволява им да четат подбрани от комунистическата партия новини, да изучават изказванията на лидера си, да гледат червени филми, да се включват в онлайн курсове, дори и да си прехвърлят пари. Потребителите влизат с телефонните си номера, които в Китай са свързани с националните им лични карти и приложението регистрира всичко, което правят. Има дори възнаграждения за постиженията и виртуални подаръци. Накрая всички хора се вписват в публична класация, чиято цел е изграждането на имидж и демонстрация на лоялност към партията. И като споменах имидж, трябва да ви кажа и това, че на десетки милиони китайци, които имат лош социален кредит, вече им е забранено да се качват на влак или самолет. Тези хора са били заклеймени като дискредитирани за неуточнени поведенчески престъпления. Системата за социален кредит всъщност организира милиардното население на държавата и трябва да предотврати неприятни случки или лошо поведение на гражданите. Например, в градския транспорт, когато хората отказват да отстъпят местата си, както и ако не плащат данъци, мамят, правят фалшиви реклами и други. Към 2020 година Пекин се надява да има пръстови отпечатъци и изграден профил за всеки един гражданин и неговото поведение. Ако в България въведем това, сигурно всички ще са заклеймени, особено политиците. Дали ще забранят на лошите граждани да ползват и въздушно такси? Питам, защото в германския град Инглштат европейският самолетостроител започна изпитания на въздушното си такси. Планира се в бъдеще те да станат алтернатива на традиционните транспортни средства в градовете с интензивно движение. Новата система бе представена от министъра на транспорта Андреа Шойер и от държавния министър Доротея Бер. Машината прилича на дрон с 4 седалки и 8 перки, задвижвана с електричество. Въздушните таксита ще изпълняват курсове в големите градове, най-вече от центъра до летището, но могат да бъдат използвани и за да превозват лекари при спешни случаи, да транспортират кръв и органи на пациенти. Все добри идеи и приложения! Интересна идея е и изграждането на ледена църква, без да са използвани традиционни за района на планината Високи Татри в Словакия строителни материали – тухли, цимент, дърво. Този храм, сътворен от лед с прозрачни стени, се намира на 1285 метра надморска височина и е най-близкият до небето сред хилядите църкви в страната. 16 скулптори от Словакия, Полша, Уелс и САЩ създадоха красиво, високо 11 метра умалено копие на базиликата Свети Петър в Рим, с известната колонада на Бернини. За целта бе нужно да работят 1 месец и 12 часа в денонощието. Хората се възхищават на уникалното творение и дори се молят в ледената църква. Вие също може да предизвикате възхищение, когато сте добре информирани от сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Хубаво е, че проектът за глобалната мрежа, в крайна сметка, не се оказа неясен, но вълнуващ, защото светът щеше да е едно доста скучно място, нали? До утре по същото време. Чао! Така се разделяме. Останете с прогнозата за времето веднага след новините. От екипа ни и от мен, Радина Костадинова, хубава вечер!